даваме колела под наем за 5 часа или за 10 часа, съответно цял ден. Цената за 5 часа е 10 лева, за цял ден 15 лева. Намираме се срещу Националния исторически музей и сме тук тази седмица. Надяваме се да има интерес. Да разкажете на какъв принцип работят електрическите велосипеди? Ами, значи, електрическите колела имат мотор, който е 250 вата и батерия, която издържа между 50 и 100 км. Чрез задвижване на педалите се задейства мотора, който подпомага карането. Радват ли се на голям интерес от софиянци? Да, за сега има само позитивни мнения и има и не само софиянци, чужденци също идват и от други градове са идвали хора. А къде могат да бъдат карани колелата? Само в планината или в София? Ами нашата идея е колелата да се карат в планината, нагоре към Златните мостове, например, има маршрут, или още по-нагоре Копитото, в планината главно.